И здравейте хора, днеска играем Survival Island и ще оцеляваме. Нека вземем дървото. Не ме питайте защо игра синглплеер. Да, това е синглплеер. Клипа ще е 10 минути, защото снимам с бандикам и малко гадно ще е 10 минути. Но за всичко си има и време. И ето го първия саплинг. Няма да го позащам още. Да, идеално. И някой ми пише. Да, и общо взето, ако се гледа знака, е също като него ще направя. Да, 3 саплинга. Не са малко. Нито много. Не, както да. Не, да съберем този дърт. Нека сложим един саплинг. Извинете, че правя така просто. Сега. Да, чудя се цялото да го направим, да оставя на запърч. Абе. Така. И сега ще ето тук крафтинга. Ще си направя една дървена лопата. Бам. И почваме. Може да мълча, защото не знам, нещо не ми се говори. И това ще е първи епизод, ще има и още. Но не сега. Така. Ще ми трябва много дърво, защото аз съм сам. Сега. Така. И е време да берем този кол. Да. Може да чуете други гласове, защото долу има хора. Аз съм горе, моята сестра. Играя Майнкрафт. Снимам. Ще бъдат на майка ми акаунта, никой няма да го знае, но защото първо на първо. Може да се прецака нещо и да, и се прецака и не мога да го правя. И второ е гадно,
че ще снимам за моята на акаунта. На мен ми е гадно, защото никой няма да го знае, но така ще ми. Ще събера този камък. На него няма да ми трябва. Сега. И не знам как ще ценем на този остров. Някой ми писа тези да спрат, защото ще им спра аз интернета. Не. Без кирката този. Мангал! Моля се. Мангал! Critical! От другия не ме е страх. Вечер! Да. И сега няма да ме пусне, нали? Си тиба. Да не казвам. Гледай, бе! Що ще му би, бе? Абе, не може да се спомня. Окей. Стреля съм в това. И общо взето това ще е епизода. Само да видя колко минути стана. 8 и като спре. От сега ви казвам чао, че ако стане нещо, да не мога нещо да направим. Събирам този пясък. Правя го така. Мочвате малко и срутане. Така. И това ще от мен за сега. Надявам се да ви харесало. Коментирайте, оценявайте. И чао!